Добър вечер. Започва денят на ЕР. Аз съм Даниел Ангелова и тази вечер с продуцента Гергана Маринова поставяме акцентите върху актуалните събития. След убийството на Алексей Петров, как ще се разместят пластовете в държавата? Питаме лидерът на републиканци за България и бивш министър на МВР Цветан Цветанов и още. Може ли смените в службите да доведат до политическа криза? Говори бившият началник на НСО генерал Тодор Коджейков. Турбуленция в зелено движение. Овладяна ли е партията, ще разберем от Борислав Сандов. Как правителството си върши работата в дисбалансите на вътрешната ни сигурност? Коментар на съпредседателят на ВМРО Александър Сиди. Време е да започваме. Радев с остра критика към мотивите за отстраняването на Петър Тодоров. Резонни ли са обвиненията? Питаме бившият вътрешен министър Цветан Цветанов. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Президентът по всяка вероятност, господин Цветанов, няма да подпише указа. Тогава какъв е сценария? Към настоящия момент изпълнителната власт се съобразява с тези изисквания на президента и виждате, че в ДАНС има вече заместник-председатели, които са назначени от изпълнителната власт и това е съгласно сега действащото законодателство. За главен секретар също по всяка вероятност няма да има подписан указ, което означава, че ще се разчита повече на заместник главния секретар, който беше назначен само преди две седмици. От тази гледна точка смятам, че балансът все още съществува, защото президента е ключова фигура в този баланс за постигането между всичките институции и когато се говори за сектор сигурност. За голямо съжаление, това рефлектира върху демотивацията на състава и преследването на професионалисти, които се водят от едната или от другата страна на лагерите, които се създават вече в сектора. Как ви изглеждат аргументите за отстраняването на главния секретар? Според президента Радев, цитирам, те са политически, става въпрос за пълномащабна чистка. Тези мотиви, които бяха изложени от министъра на вътрешни работи, смятам, че той самия се си направи лоша оценка, по този начин. Лоша оценка за неговата професионална дейност, докато е бил шеф на главна дирекция борба с организираната престъпност. Защото в голямата си част всички тези инциденти, за които той говори, те са функция на това, че няма реално противодействие срещу тежката организирана престъпност и всички тези трафиканти създадоха тези ситуации, които имаше и загинали полицейски служители. Така че от тази гледна точка смятам, че министърът на вътрешните работи също носи пряка вина за професионалното състояние на системата за сигурност през последните две години, откакто той е на тази позиция. Да, защото беше обвинен главния секретар именно за тези шестима полицаи, които загинаха, убийството в Цалапица, Ангел Христов и така нататък. Ние сме коментирали с вас в това студио за състоянието на системата за сигурност. За голямо съжаление, последните 5-6 години системата за сигурност е в един сериозен дефицит спрямо доверието към обществото и спрямо реалните функционални задължения, които трябва да изпълнява, на първо място превенция и противодействие на организираната престъпност и на всички тези криминални случаи, които коментираме. За голямо съжаление, виждаме, че има вече един много силен политически елемент в назначаването на представители на сектора за сигурност и то много по-силно изразено през последните две години, защото виждаме, че всички минават през призмата на това дали са удобни на съответните политически сили, които в момента управляват. Точно за това и президента, може би част от отказа за мотивите за указа за освобождаването на главния секретар, са записани точно тези неща, които са свързани с записа, който изтече в публичното пространство. Ние виждаме, че в този запис, който беше на едно събиране на ръководството на политическа партия Промяната, се видя, че всъщност има една систематичност за подредба, как да се овладее сектора за сигурност, как да се направят политически решения, които да бъдат ала-бала. И виждаме, че всичко това се случва. А ние защо в момента... им е толкова важно точно преди местните избори с тяхно МВР? Това и преди съм ви питала. Ами, защото смята, че по този начин ще могат да си подпомогнат политическата дейност по места. Мога да кажа, че и към настоящия момент вече има такива сигнали, които
течат в публичното пространство по места, но за голямо съжаление те няма да получат никакъв резултат, защото няма на кого да ги предадат, няма действаща прокуратура, която да противодейства и да неутрализира подобни явления. Вече има разговори между определени структури на системата за сигурност с определени политически лица, които на места почват своята подготовка за местния вод. Някой ви е разказвал за това, да, ли? Имате информация? Но никой няма да свидетелства, защото знаят какво се случва, ако свидетелства. Няма да има нищо, може да има обратно действие към тези, които биха дали съответните свидетелства. Няма да има свидетелство, защото ги е страх. Това ли казвате? Естествено. Ние сме свидетели на всичко това, което се случва през последните няколко години. Между другото, вие предрекохте едва ли не убийството на Алексей Петров. Той затова ви поканихме да продължим онзи разговор от миналата седмица. Казвате, връщат се мутренските времена и на следващия ден Алексей Петров беше убит. Това ще размести ли пластовете в държавата? Извода, който може да бъде направен от всичко това, което коментираме за последните 5-6 години, да, действително, мутренските времена се връщат и действително тези поръчкови убийства ще съпътстват реалният живот на страната. За голямо съжаление, ние се отдалечаваме от всички тези приоритети, които си поставяме, както за Шенген, така също за еврозоната и така също за всички тези мерки, които трябва да бъдат предприети и по усвояването на средствата от Европейския съюз, защото виждаме, че вече има информация от ОЛАФ и Европейската прокуратура за връщане на пари от порядъка на около 90 милиона, даже ако не и повече, за някои от пътните отсечки или железопътните отсечки, които трябваше да бъдат изградени с европейско финансиране. Което означава, че ние си създаваме вътрешен дискомфорт и обществото ни няма да може да получи това, което Европа дава на по-изостаналите държави от Европейския съюз, каквато и България. Защото те искат да има пълна гаранция, искат да има пълна прозрачност. Еми днес четем, че има вече финализиране на обвинителния акт, който ще бъде за магистрала Хемус. Някъде да сте чули за виновни, някъде да сте чули за политически лица, които да са... Нямаше политически лица, 9 обвиняеми на този етап. Да, и смятате ли, че тези 9 обвиняеми са получавали тези пари, разнасили си ги тези пари и не са стигали до някакви по-високи нива? Няма как да се стигне до тези нива при сегашната политическа ситуация и бездействието на дадените институции. Може ли да е било политическо убийството на Алексей Петров? Това да е бил мотивът, защото вчера чухме от министъра, че се работи и по тази версия, но тя не е основната. Няма как да бъде политическо, защото той никога не е бил политически фактор. Мога да кажа, че дори по делото Октопод, когато пристъпихме към реални действия за противодействие срещу тежката организирана престъпност, тогава всъщност бяхме обвинени, дори в делото имаше такива коментари, когато се гледаше в съдебна зала, че това едва ли не е политически процес. Обаче, ако някой си направи труда да прочете 200 страници, които внесе като обвинителен акт Светозар Костов, ще види, че всъщност това са само криминални деяния. И ако погледнем какво се случи след внасянето на този обвинителен акт и когато делото продължи, след като вече не бях министър на вътрешни работи, 2015 година Светозар Костов вече беше освободен като прокурор, наблюдаващ това дело, защото бяха образували 4 дисциплинарни производства. Съдя Ченалова, която беше насрочила един график за съдебни заседания, също беше отстранена и след това дело премина към специализирания съд, където знаете, че на втора инстанция беше оправдан, както той, така и цялата група, но нека да припомня някои важни неща. 2015 година Светозар Костов отстранен, Ченалова отстранена съдята, основният свидетел октомври месец загина при неясни обстоятелства в пътно-транспортно происшествие. Също така един от свидетелите Пламен Остинов 2016 година беше съсечен с брадва, имаше 12 шева на главата си и те бяха излезли с експертиза, че е лека телесна повреда. Беше целият обезобразен. И точно това са нещата, които всъщност дадоха възможност и другите свидетели да се откажат от това дело. И то всъщност делото продължи остана... колко? 11 години ли продължи? 11 години. Всяко едно продължаване на едно такова наказателно дело под води чи до такъв беше завършен. Тогава Алексей Петров, за да се случи това, което казвате? Ами Алексей Петров при всичките години е бил с политическа протекция. Чия? И или на всички, на различни на всички политически партии, защото нека си припомним, че... За ГЕРБ ще ви питам само конкретно. Да кажа, 90-та година още Алексей Петров с неговите структури придобива за управление партньорство плувният комплекс Спартак, а той е собственост на Министерство на вътрешни работи. 2002 година вече няма никакви правни основания за стопанисването и съхраняването на този обект,
Знаете, че когато станах министър на вътрешните работи, ние успяхме с заместник министърът Веселин Вучков, с областният управител тогава на София, да намерим всички документи и да си върнем тази собственост на Министерство на вътрешните работи. Тогава всъщност ние го предоставихме за стопанисване и управление на Столична община, защото Министерство на вътрешните работи няма защо да се занимава с управлението на спортен имот, но ние знаем, че Спартак беше мястото, където всъщност Алексей Петров извършваше голяма част от тези криминални действия, които бяха описани в обвинителния акт. Точно за това си задаваме въпроса, защо Емануил Йорданов 2001 година назначи Алексей Петров на секретния щат в ДАНС по предложение на тогавашният председател на НСС Атанас Атанасов. Защо след това никой от министрите не го освободи, а беше освободен 2009 година, когато дойдох като министър на вътрешните работи и започнахме ефективна работа срещу организираната престъпност. Само да кажа, че при всичките тези... Какви правомощия точно имал в ДАНС? Моля? Какви правомощия имал в ДАНС? В правомощите му в ДАНС бяха много по-завишени, когато стана съветник на Петко Сертов, защото тогава вече той боравеше с класифицирана информация. Но когато прочетем обвинителния на Светозар Костов, ще видим, че във времето, когато е бил офицер на прикритие, имало 22 доклада, които той е дал, които обаче, забележете, 11 от тях не са с неговия подпис. И тези доклади, те не са били с гриф класифицирана информация. Те са били някакви явни документи, които са били само формален повод, за да бъде като служител на прикритие, както се казва, но същевременно да използва целият ресурс, защото мотивите за неговото назначаване, като се прочете в обвинителния акт на Светозар Костов, ще се види, че тогава всъщност обясненията, които дава тогавашният председател на НСС Атанас Атанасов, казва, че мотивите вътре са записани, че понеже той познава застрахователния бизнес, има и други такива контакти, които може да даде значима информация. Представете си какво е било за конкурентоспособността на застрахователния бизнес в лицето на Алексей Петров и представете си какво беше в медийната среда, когато беше реализирана така нареченото дело Галерия. Знаете, че тогава бяха подслушвани политици, бяха правени съответните разработки и между другото, нека да си припомним един сайт Опасните, когато Алексей Петров провежда един разговор с Огнян Стефанов и след този разговор на тежки обвинения от Алексей Петров към Огнян Стефанов, след това беше пребит до неузнаваемост. Нека да кажем, че с продължаването на този съдебен процес, един от основните свидетели, Валентин Шотев, всъщност делото беше прекратено за това обвинение, защото беше изтекал давностния срок. Всичко това, което се случваше, аз не очаквах на това погребение да присъства Бойко Борисов. А той защо нищо не е казал до този момент? Да присъства Емануил Йорданов. Да присъстват всички тези министри, които са били след това и не са уволнили Алексей Петров, да присъства Никола Филчев, да присъства Цеко Йорданов, защото Цеко Йорданов беше шефът на отдел следствен в прокуратурата. И ако прочетем отново обвинителния акт, ще видим какви са били неговите действия за прекратяването на едно наказателно дело за едни финансови злоупотреби на един чужд гражданин. И точно това са всъщност механизмите, с които той държеше всички тези политици в зависимост. Аз съм убеден, че в момента всички тези политици, които днес не се появиха, нито бащата на Кирил Петков, нито Кирил Петков, нито всички тези, които са имали някакво отношение, аз днес очаквах да видя между другото... Петров държал ли е с нещо Борисов? Попитах ви преди малко за отношенията между ГЕРБ в лицето на Борисов и Алексей Петров. Какви отношения бяха Борисов и Петров? ГЕРБ и Алексей Петров нямат нищо общо. Алексей Петров имаше нещо общо с Бойко Борисов. И това, което Алексей Петров имал с Кирил Петков, не е имал нищо общо с промяната. Защото аз съм убеден, че тези хора не знаят какви са тежни спойки, които бяха станали последните няколко месеца, чрез посредничеството на бащата на Кирил Петков, но това трябва те да го обяснат. Днес обаче аз смятам, че може би трябваше да присъстват и тези двама конституционни съдии, които също са свързани около Алексей Петров. Които се твърди, да, че са свързани. Също така смятах, че днес трябваше да има и прокурори, които много добре, или съдии, които много добре познават Алексей Петров, защото всички тези хора, според мен, те са по-удовлетворени от това, което се случи с Алексей Петров. А мога да кажа, че ако имахме истинско правораздаване, може би днес Алексей Петров щеше да бъде жив и, както един журналист каза, може би трябваше да издържава присъда, но той беше оправдан поради всички тези обстоятелства, които съпътстваха това дело. Той държал ли е Борисов с нещо? Попитах ви преди малко. Естествено. С какво? Всяка вероятност не мога да кажа. Точно затова смятам, че в момента най-ценното, което е свързано около Алексей Петров, е неговият архив.
защото там смятам, че са зависимостите с всички тези политици, които са били през годините и всички тези представители от икономическите или престъпния свят. Тук обаче искам да споделя нещо, което никъде не съм го казал досега. Единственият политик, който по времето, когато беше реализиран Алексей Петров и неговата група, един политик, който дойде в моя кабинет и каза, че ме подкрепя за това, което правя, и ако има някакво разминаване от страна на Борисов, защото знае какви са зависимости на Борисов с Алексей Петров, това е бившият премиер Иван Костов, който тогава оглавяваше Комисията за национална сигурност към българския парламент. Това е човека, който дойде, за да каже, че това, което правя, е много смело и трябва да имам притеснения за всичко това, което ще ми се случи след това. 2010... И тогава повярвахте ли му на Иван Костов? Ами беше искрен и понеже така съм си направил труда все пак да видя и неговите позиции във времето, когато той е бил активен в политиката, мисля, че той беше действително искрен в това си намерение, защото той винаги изразявал и притесненията, и това, което се случваше в държавата с това влияние, което имаше Алексей. Вие не говорихте ли след това с Борисов? Този разговор, нали му ли го разказахте? Казах го на Борисов. И? Не искам да ви казвам какво ми каза. Защо? Еми, мисля, че няма да е приятно за аудиторията да го чуя. Господин Цветанов, преди малко споменахте, че Налова, известна като една от двете каки, тя между другото написа, че всъщност Алексей Петров бил финансирал Продължаваме промяната Демократична България. Премиерът академик Денков категорично отрече и нарече това спекулации. При всички положения Алексей Петров е помагал под някаква форма на промяната, защото контактите с баща му са много ясни. И тук трябва да се даде отговор дали действително в този ресторант са били бивши еврокомисари, бивши политици, настоящи политици. Защото, вижте, няма как да го обясниш на хората, на тези жертви, които са претърпяли всичко това от тази група, че всъщност Алексей Петров се е срещал с хора, които трябва да взимат политически решения за управлението на страната и за сигурността на страната. Защото аз към настоящия момент не знам да има нито едно дело, което да е реализирано от значимата информация на Алексей Петров. Само да кажа, че Алексей Петров, докато беше в ДАНС, станаха 19-18 отвличания. Алексей Петров, докато беше в ДАНС, станаха поръчкови убийства от групата Килърите и последното убийство беше на Румен Рачев и на адвоката Петър Лупов. Това бяха убийства, които бяха направени точно от тази група на Килърите. Нямаше абсолютно никаква информация и всъщност ние виждаме, че няма нищо, което да е било толкова значимо. Всичко беше едни внушения и разбира се всички тези зависимости, които имаше и които той умееше да създава. Защото аз съм убеден, че има политически лица, които са имали възможност да се оскубнат, но нямало е как да го направят заради тези зависимости, които може би си изпаднали. Дори се твърди, че му е било обещано да оглави ДАНС. Е, това беше почти публично коментирано. Тъй като че ли не си ли го и казваше в интервютата, които даде след опита за покушение срещу Иван Гешев? Аз това, което съм чул от разговори, които са се водили свободно, е за председател на ДАНС или заместник министър на вътрешни работи. Защото заместник министър на вътрешни работи не минава през указ на президента. И смятам, че това е една от формулите, през които съответната изпълнителна власт иска да назначи съответните ръководители на специалните служби по начин, по който те преценят за добре. Аз мога да дам за пример, че 20-25 години винаги назначаването и освобождаването е ставало с указ на президента. Независимо кой президент е бил в страната. Георги Първанов, Петър Стоянов, Желю Желев и след това Плевнелиев. Но когато Плевнелиев стана президент, спомняте ли си, че тогава всъщност имаше законодателна инициатива от кабинета Орешарски и парламентарното мнозинство, което беше тогава, и всъщност иззеха тази компетентност и тази функция от президента, и тогава дойде предложението за назначаването на Делян Пеевски от което породи тази вълна от протести. Това създаде и породи напрежение, и точно тогава беше нарушен този баланс, който бяхме създали в законодателството, което беше на база обсъждания с експерти по тази тема, свързана с националната сигурност. И сега се прави същото, казвате. 2014 година, тогава с колегите от Реформаторския блок, изчистихме това недоразумение и отново възстановихме възможността през президента да минава назначаването и освобождаването на всички представители на специалните служби. Защото смятаме, че по този начин се постига един баланс и службите трябва да имат стабилност. Те трябва да бъдат равно отдалечени от политическата сила, която управлява днес, а виждаме, че в момента професионализма не е водещ, а се назначават хората, които имат други принципи. Те си имат гласовете, господин Цветанов. Ще си гласуват тези промени в Народното събрание. Има мнозинство.
Ние не знаем каква ще бъде ситуацията след местния вод. Защо? Защото местния вод ще предизвика според мен определени сътресения или ще създаде някаква консолидация на взаимни интереси, защото всеки от местните избори, ако казва, че е спечелил или е постигнал резултат, който удовлетворява неговата политическа сила, ще искат да се крепят и тогава вече да върват към някакви законодателни промени. Но ако приемем, че основните приоритети за създаването на това правителство, Шенген, еврозоната, ние четем вчера, австрийският министър на вътрешните работи беше ясен и категоричен. Дори той много ясно казва и разграничава действията на румънското правителство по темата Шенген и действията на българското правителство по темата Шенген. Ние продължаваме да хващаме мигранти някъде във вътрешността на страната случайно. И ако се върне малко по-назад във времето, 2012 година на последният доклад, който беше на Европейската комисия за напредъка по механизма за оценка, България превъзхождаше Румъния и тогава се говореше да бъдем отделени от Румъния, ние да влезем в Шенген. Но всички знаеха, че както приемането ни в Европейския съюз и в НАТО беше едновременно, по същия начин може би ще се постигне и това във времето, но кога никой вече не знае. Службите може ли да имат информация за готвеното покушение срещу Алексей Петров? Няма как да имат, защото службите в момента имат огромен дефицит. Те не познават криминалния контингент. Той не е приведен в известност, а мобилността в момента на криминалния контингент той може да бъде много бързо предвижен навсякъде, във всяка една точка на страната и извън страната. Точно за това информационният обмен с европейските ни партньори, за всички тези криминално проявени лица и така наречения договор от Прюм, има информация, която ние споделяме в реално време и можем оттам да получаваме определени информации, които могат да противодействат или да разкриват бързо дадено престъпление. Към настоящия момент съм убеден, че това убийство няма да бъде разкрито, защото... Нито извършител, нито поръчител, така ли? А вижте, всички тези, които работиха по знакови дела за поръчкови убийства, това беше килърите. Всички тези служители са освободени. Всички тези прокурори, които работиха, също вече не са на тези позиции, на тези дейности, които могат да осъществяват. Един прокурор, който беше в Шумен, Аси Петрова, тя беше наблюдаващ прокурор по делото и имаше един оперативен служител, който беше от ГДБОП. Това беше и нейното желание да бъде по времето на целия процес с нея и да може действително тези свидетели да бъдат достатъчно сигурни, че няма някой да им въздейства и да променят показанията си, както се случи с делото. И сега вашата прогноза е, че поръчковите убийства ще продължат, политици да се притесняват ли, трябва да приключваме? Най-лошото е, ако започне да минава границата, защото в момента избиването на хора, които са с подобни така криминални случаи и инциденти, въпросът е да не се започне вече и за политически убийства. Аз за това ви питам за политици. Е най-големият проблем, който има днес пред държавата. Страната ни не е в никакъв сигурност, в никакъв случай толкова сигурна, колкото трябва да бъде като страна членка на Европейския съюз. И точно за това най-голямата ми болка за системата за сигурност е, че всички професионалисти вече ги няма и няма политическа воля за ефективна борба срещу организираната престъпност. Тя вече стана част от управлението на страната и взимането на политически решения. И точно това е най-големият проблем, който стоеше към 2008 година, когато станах министър на вътрешните работи. Тогава знаете, че казахме, мафията си има държава. Сега в момента можем да кажем, че почти същото положение, което беше към периода на 2008-2009. И до нови срещи. Цветан Цветанов пред Деня Тунер. Сега следват реклами, а вие останете с нас.